Данил Николов има малка ферма в село Доброглед. Отглежда овце, крави и кози. След шоковото поскъпване на промишления ток, сметките му се увеличили двойно. Лято насам цените на електроенергията, фактурите, които получаваме, са двойни на това, което сме получавали преди това. Прослова, че пролетно време работим най-голямо количество мляко. Тока беше 1300-400 лева, докато от това лято насам надмина 2500-3000 стигна. Данил платил последната сметка за електроенергия с кредит. Разбрал се с енергото да се изплати на няколко вноски, но въпреки това му спрели тока. Отива пред енергото във Варна и показва загубите си. Изсипва няколко каси с киснало мляко. Цялото това положение толкова месеци наред с тази електроенергия съсипва производството, не само моето, на всички. Целият бизнес в страната агонизира именно заради електроенергията. От енергодружеството заявиха, че Данил Николов е техен клиент едва от месец. Преди това е бил клиент на доставчик на електроенергия на свободния пазар. Именно по тяхно искане и заради неплатени сметки дружеството е спряло захранването на обекта. От Енергопро напомнят, че крайните цени на тока за небитовите клиенти не се определят от тях.